Деса, това е лайка. Виж тичинката как е изпъкнала нагоре, не е равна. И виж листата какви са, такива на бодлички. Излете. Е тако. Леса, е това, гледаш мяза, ама тичинката е такава, по-плоска и не е лайка това. А е тук, его с изпъкнала тичинка, ама пак не е лайка. Гледай листата какви са. Че е да го изкувам. Виж. Той не... Така като го смачкаш, няма да мирише на лайка. Че е едно от тия с плоските тако. Виж на това къде не е лайка, листата са малко по-различни, че ги тураме едно друго да се види. Виж разликата. Отдесно е лайката, тя е малко по-тъмна стои. Олево е това фалшивото. Ай го иначе колко приличат като цветя. Десно истинското, олево на истинското.